Любовницата на губернатора е вълнуващ исторически роман за война и любов, базиран на реални лица и събития. Това е очакваното продължение на романа Героичната атака, в което Тихоокеанската война между Япония и съюзническите сили достига критичен етап, като Макао се оказва в крайно неизгодна позиция. В тези страшни времена на война и глад Артур Тейшейра намира отеха от в сплутената любов на красивата китайска наложница на полковник Сава. Двамата започват връзка съзнавайки, че ако японецът разбере, последствията ще са фатални не само за тях, но и за Макао. В малката колония обаче почти нищо не може да остане тайна дълго време. Авторът на книгата Жозе Родригеш Душ Сантош е португалски журналист, университетски преподавател и писател на бестселъри в жанра исторически трилър. Става известен като писател с романа Кодекс 632, който се превръща в литературна сензация и бестселър номер едно на 2005 година в Португалия. Романите му са преведени на много езици и са отпечатани в над 3 милиона екземпляра по целия свят. А книгата му Любовницата на губернатора ще ви разкрие една запомняща се сага за смъртоносни сблъсъци, борба за оцеляване, страст и силата на любовта.